Ай, танцувай! Ай, танцувай, танцувай на калинките. Как се въртеше преди малко? Я да... Добре, после ще пуснем запачето. Ай, танцувай сега. Скок, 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 скок. Браво! Обикаляй, обикаляй, айди. Оп, падна. Ай, ставай, ставай. Ставай да скачаш. Покажи колко високо можеш да скачаш. Ставай, дей. Ставай. Браво! Браво на Митето! Браво! Кой ще пускаме сега? Каки. Пак ли каките ще пускаме? Да, пак. Кой ще прави Митето? Ще танцува ли? Това. Ама ако ми изпееш хей ръчички, хей ги две, ще ти пусна каките. Ай, пей. Хей ръчички, хей ги две. Кажи две. Те ме слушат. Кажи какво ще имаш днеска. Ти как... Ма какво имаш днеска? Покажи... Ма покажи ми на колко годинки ставаш. Покажи на мама. Покажи ми. Покажи на колко годинки ставаш. Той са много. Две ми покажи. Покажи 2 годинки. Покажи на мама. Покажи 2 годинки.